Силно затегнати болтове и гайки. Забрави за борбата с тях, защото с този гайковерт от Total Tools те вече не са проблем. Но вместо да ви описвам характеристиките му, реших, че е по-добре направо да чуете какво казват хората, които вече са го използвали. В сайта на ИТА има десетки положителни отзиви, но ето няколко от тях. Павлин Георгиев, например, пише: уникална машина. Не вярвах, че е толкова силна, а същевременно е лека и компактна. Надмина очакванията ми. Струва си парите определено. Пробвах какво ли не. Предимно на силно ръждясали гайки с глави 21, 27 и 30. Справя се перфектно, като на някой не се и замисля. Изработката е наистина много качествена. Ваклин Ваклинов пък е кратък и категоричен. Машинката е супер. Надмина ми очакванията, направо кърти. А господин Петров пък споделя: доволно силен гайковерт с много високо качество на изработката. За тези пари с всичко това в куфара няма аналог на пазара. Като гледам отзивите, този гайковерт Total е задължителен за всеки домашен майстор или опитен професионалист. Ще го откриете онлайн или в магазините на ИТА България в цялата страна. ИТА ви дава избор от голяма номенклатура продукти и възможност да пазарувате така, както ви е удобно. Свободният човек прави свободен избор.